Здравейте, аз съм Весела. Продължаваме да си говорим за момичетата и жените. Да, у нас положението е по-добро, отколкото на други места по света, но все още сме доста далеч от истината. Слава Богу, в България не ни обрязват, което при жените е осакатяване. Не ни спират от училище, когато ни дойде менструацията, не ни кара да си увиваме шалове около главите и лицата. Можем да пътуваме сами, да шофираме, да караме колело, да си отворим собствена банкова сметка, да си купуваме контрацептиви, да правим секс преди брака и да се развеждаме. Но все още възможностите и правата на жените тук са доста по-крехки и доста по-скромни от тези на мъжете. Идеята на тези няколко епизода, посветени на темите за момичетата, които правим заедно с Българския фонд за жените, е да се огледаме и да обърнем внимание на някои неща, които сега може би не сме забелязвали. Идеята на тези няколко епизода, посветени на момичетата, които правим заедно с Българския фонд за жените, е да ви накараме да се огледате около вас и да се замислите за някои неща, които до сега може би не сте забелязвали. Важно е, защото колкото по-добре са жените в едно общество, толкова по-проспериращо е то. Научен факт. Момчета, гледайте ни и вие, често ви споменаваме. У нас жените и мъжете не се оценяват по един и същи критерии, не получават едно и също заплащане за един и същи труд и не се чувстват еднакво значими и важни в семейството, на работа и изобщо в обществото. Откъде идва всичко това? До голяма степен от стереотипите, с които сме израсли. Стереотипите са представи и мнения за определена група хора, широко споделяни от друга група хора. Например, стереотипи са: черните са по-добри спортисти от белите, блондинките са тъпи, жените са слабия пол, а мъжете са силния. Какъв е проблемът с стереотипите? Ами най-простичко, те слагат граници, излишни граници. Пак давам пример. За жените е по-важно и по-полезно да са красиви, а за мъжете да са корави. Ако успеем да се преборим с тези ограничения, тогава жените ще се чувстват уверени не само когато са красиви, а когато са смели, умни и имат мнение. Мъжете пък няма да се срамуват, ако им се плаче на романтичен филм, не могат да сменят гумата на колата или се грижат за външния си вид. И понеже стереотипите се създават от обществото, а обществото сме всички ние, от нас самите зависи да се освободим от тях. Когато казваме, че трябва да се променят, не означава, че искаме да обърнем нещата съвсем наопаки. Не, момичета, не е нужно да спрете да харесвате червени ногти и високи токчета, и момчета, не е нужно да обръщате повече внимание на дрехи или прически. Просто трябва да се стараем да използваме все по-малко изречения от типа на тичаш като момиче, ревеш като жена, дръж се мъжки, нямаш топки и постепенно да спрем да мислим по този начин. Обърнали ли сте внимание как изглеждат списанията и рекламите с момичета? Те трябва да са не просто красиви, а перфектни във външния си вид и да се интересуват основно от лак, чанти, обувки и романтика, и излиза, че едва ли не, ако не са такива, значи не са момичета. Ако спортуват повече и имат по-големи мускули, са мъжкарани. Ако казват какво мислят и изразяват свободно мнението си, са цапнати в устата или дори мръсници. Нали се сещате, ако едно малко момиченце си скъса чорапогашника, тогава ще му се скара, че си е развалил красивия тоалет. Обаче ако едно момченце си ожули коляното, това си е повод за гордост. Но ако пък се разплаче, тогава сигурно ще му се скара, че реве като момиче. И момчетата, и момичетата имат право да експериментират, да бъдат любопитни, да грешат, да плачат, да се чувстват обидени или ценени. Чао от мен, Весела! Следете ни на нашия сайт, както и на нашата страница във Facebook.